Дух и материя. Под това мото столицата ни събра в НДК произведенията на артисти от 21 страни. Причината е София хартиен артфест, който вече 15 години разказва истории с може би най-ефирната естествена медия. А Артифакти започва тазгодишната история за юбилейното издание пред мащабната творба на художничката Даниела Тодорова, създател на Международния фестивал. Тя беше създадена през 2018 година специално за НДК по повод на председателството на България в Европейския съюз. И всъщност нейната мисия и нейното послание беше да отрази как ние изплуваме от дълбините на времето и носиме една светлина, носиме познание, носиме култура, не само в Европа, но и в целия свят, защото наистина нашите писмени знаци и въобще нашето културно наследство прави много силно впечатление, където и да сме го представили. Така че представянето на тази творба е така една ретроспекция, един реверанс към възстановяването на Салона на изкуствата в НДК. И всъщност тази инсталация в есенния панел ще бъде показана в Музея за съвременно изкуство в Вухо и в Токио, в посолството на България. Направихме няколко стъпки към творбите, които участват в традиционния ви конкурс. Какво отличава тази година участниците, посланията им? Това е една медия, която е много свободна. Тя дава пространство, в което да се развиваш, независимо какъв е личният ти профил като артист. Ние нямаме никакво ограничение, изключително толерантни сме. И даже това, което ми прави впечатление е, че колкото повече един артист не е точно хартиен, той толкова по различен начин възприема тая медия. И се получават изключително авангардни, много интересни предложения. Тук, например, имаме неща, които вече са на границата с новите технологии, с посланията за интерактивните произведения. Тоест, аз лично се радвам на едно развитие, когато се излезне извън занаята. Защото в визуалните изкуства занаята има своето значение, особено в изобразителното и то хартиеното изкуство, то е тръгнало от занаяти. Като такова се е появило през 60-те години в Щатите и всъщност в един момент започва да заеме едно много хубаво място в съвременното изкуство, така както никой не му обръща особено внимание, не акцентира, когато говорим за съвременно изкуство, но най-впечатляващите инсталации, които могат да се видят навсякъде, обикновено са от хартия. Така че аз се радвам много. Има един много интересен феномен всяка година. По някакъв начин артистите, без да знаят кой с какво ще участва, в един момент, когато се селектират и пристигнат всички произведения, започва да се вижда една обща линия, някаква препратка от едно произведение към друго, което мен лично винаги много ме радва, защото това позволява на едни сложни експозиции, каквито са груповите изложби, да има връзка между произведенията, те да си кореспондират, да си говорят. И ето, както виждаме тук, също има произведения, които отново засягат нашето културно наследство, глаголицата, кирилицата, онова, което сме оставили на света, и разбира се е пълно с много чуждестранни автори. Тази година имаме от 21 държави, 70 автора и мога смело да кажа, че има така произведения, които наистина са много силно впечатляващи. Гран-при на тазгодишния София хартиен артфест спечели полякинята Мария Матия Роспара. Наградата изкуство от хартия отиде при Тамаки Сато от Япония. Имаше и още отличени творби, но най-голямата награда е вдъхновената публика. Сред нея е и изпълнителният директор на НДК Андриана Петкова. Всеки път това ме докосва, че всъщност в малките форми на тази нежна хартия се крият и много дълбоки послания и доста мащабна изказност, което винаги е много впечатляващо.
че всъщност финеса на хартията дава такава мощност и всъщност тя ни заобикаля в цялото ежедневие. Преди малко забелязах една скулптура, която е с много касови бонове и всъщност ние не забелязваме, че всъщност целият ни живот е почти един хартиен артфест. Важното е да има сетивата, да го превърнеш в изкуство, така както са направили 70 автора от целия свят. И техните над 130 творби, които ние показваме този сезон по време на нашия салон на изкуствата, съответно в мраморно фоае на НДК и в съпътстващите фоета. До 15 юни може да видите творбите от София Хартиен Артфест. С него се закрива и салонът на изкуствата в НДК, който след 10 годишна пауза отвори врати за редица културни събития от април насам. Дворецът обаче тепърва готви изненади за своята публика. Искам да поканя гражданите на София на 28 юни, когато ще се състои първата обиколка с тур и с тайните съкровища на НДК. Те са свързани с едни изключителни арт-пространства и арт-пана, които всъщност ще бъдат отворени за гражданите. От тук нататък ще организираме доста подобни турове, но това е началото.